Тук гледай го. Това са пчели. Пчелите наистина имат признаци на отравяне. Това се изразяват обикновено, примерно като тази пчела, че умират така сгърчени и с разперени крилца и винаги с извадени хоботчета. Умират от отравяне по този начин, тъй като повечето инсектициди дразнат нервната система на пчелите, принуждават ги включително да се нападат едни други и умират обикновено доста мъчително. До колко време след отравянето и след смъртта на пчелите може да се установят следи от значи за повечето вещества е до третия ден. Бай Димо, ние сме на твоя пчелин тук сега. Ще ни разкажеш ли от колко време го имаш, кога реши да ставаш пчелар? Значи от 2009 година започнах с 3 отводки. Но 2010 година беше много силна година, когато репкото беше много силно. И тези пчели, като казаха ще роят. И от 3 ройчета станаха 10 роя. Преди 15 дни, вече 2 седмици стане. Значи аз на пчелина бях някъде около 2,5-3 часа и се прибрах. Ето вилата ми е тук на 100 метра и слизам си долу и по навик над вечера си идвам тук да си ги обикаля, защото тръпката ми е голяма, откровено да ви кажа. И идвам тук, като видях първите най-силните съндъци, разбираш, като ги видях, леш отпред по една кофа пчела. Вярвайте, плаках. Плаках. Аз го чакам с такова желание, с такъв мерак, нали, да работя и в края на краща, като го видиш невинното животно умряло пред теб, много е тежко. Информирахме, нали, ходихме, бяхме събрани от областния по пчеларството господин Янков. Бяхме извикани в община Аксаково. Ние бяхме като нахалници там един вид. Тази комисия в Аксаково, обаче, за случая, за пчелина, на който в момента се намираме, се получи така, че тя не беше свикана в срок. Обикновено арендаторите третират срещу почивните дни. Специално за случая по натравянето на пчелните семейства в Припек към община Аксаково, получих лично сигнала в събота още. След понеделника, нали, след като вече подадохме заявление оплакване до областна дирекция, предполагах, че комисията вече ще получи заповед да действа по случая. Разочаровах се много, когато в сряда след обед разбрах, че комисията не е получила назначение. Аз като че ли предугадих, че ще има някакъв мор и когато правя съндъците, поне сам си ги правя, умишлено съм се оставил на всеки съндък по един отвор, нали? Което е, ето, закрепен само така. За преглед било, като отдушник, нали, и за проветрение, защото лятото, когато стане горещо, аз мога да го отворя това и, нали? Обаче няма комисия. Няма комисия, то е минало вече доста време, така че няма. Тя четвъртия ден. Петия ден дойде комисията. Тя трябва да дойде до 24 часа. Кога се случи натравянето? В събота се случи натравянето, някъде около 2 часа. Той кошер, двата му капака, цялата предна част беше в пчели и долу измрели. Само в вилната зона, масива, който са над 170 пчелни семейства. Абсолютно всички засегнати. Гледайте какво е долу, но това не е нищо. Проверителът ми, който беше на половин час дойде. И така нататък. Все пак да попитам, имаше ли известие за пръскането? Не. Ходихме при кметицата в Доброглед, тя каза, че е записала някаква бележка, сложила там на табло, уведомително табло, което е обаче нямаше никаква бележка и каза, може вятъра да е духнал. Арендатора трябва да изпрати уведомително писмо до кмета. Кмета да уведоми писменно или устно пчеларите. Арендатора, самолета, който ще пръска, трябва да има протокол за извършен технически преглед. Те за това се забавиха, комисията, за да могат да се подготвят всички тия работи. Петия ден дойдоха. Отравянето за мен това е дохода за цялата ми година. Аз се надявам на този доход, а сега не мога да получа нищо. Значи това е силно отслабнало семейство, което се получава при отравяне. Значи тук
особено по това време на годината, през активния сезон, питите трябва да се почти трябва да гъмжи, бе. Трябва да се- гъмжи от трябва да мъха, се тук почти- трябва да прилива с... Трябва да се да почти изцяло прилива, да покрити с прилива. пчели. А то няма абсолютно Докато нищо. това